325 по-големи реки с дължина над 20 км, 378 км морско крайбрежие, 200 км плажна ивица, над 400 езера, над 6000 язовири и изкуствени водоеми, над 500 минерални водоизточника, на второ място в Европа след Исландия, 53 вида почви, около 100 вида бозайници, 426 вида птици, на второ място в Европа, 207 вида морски и сладководни риби, 61 вида влечуги и земноводни, над 30 000 вида безгръбначни животни, 3700 вида висши растения и над 6500 вида нисши растения и гъби, 3600 вида билки и над 42 500 обекта с културно-историческо значение, на трето място в Европа. Всичко това е България. Когато някой ви каже, че ние не сме кой знае каква страна и земя, може да му припомните думите на дядо Вазов. Ние българите, за да видим света и чудесата му, няма нужда да ходим така далеко, защото нашата България е един непознат и чуден свят. И да добавите към тях горните сухи цифрички. Нека знаем къде живеем.